Като въведение към следващата лекция ще отбележа, че преди една или две седмици Бил Гейтс на едно мероприятие заяви, че той лично е допуснал грешка, която струва на Microsoft сега около 400 милиарда долара. Защо? Защото според него мястото на Android е принадлежало по право на Microsoft, но Microsoft са сгрешили и сега си имаме Android. Как обаче да съчетаем такива системи, как да се получи хибриден вариант в помощни системи, сега ще ни разкаже Радослав Димитров. Радослав Димитров. Здравейте, казвам се Радослав Димитров и работя в VMware като Open Source инженер. Темата на днешната лекция е как да си сетъпнем виртуален ARM клъстър на x86 машина. Като цяло идеята е, че това са две различни архитектури и по принцип не е много лесно да го направиш с виртуализация, ако използваш акселерацията на процесора. Ще разгледаме какво е ARM и защо да го виртуализираме. Ще разгледаме как да го направим това нещо. Да се подготвим виртуалните машини, да подготвим мрежата за този клъстър и да стартираме виртуалните машини и ще разгледаме как това нещо може да го използваме, какво може да пуснем върху него. Какво е ARM и защо е ARM? Това е една архитектура, която е доста популярна. Намира се в всеки един от вашите телефони. Доби се повече популярност покрай устройства като Raspberry Pi и всякакви други single-board компютри. Също е доста популярна покрай IoT движението, така да се каже. Всеки един девайс е просто ARM. Плюсовете за него са, че изисква много малка консумация на енергия, доста ефтин е, което е винаги плюс. И поради това създаде едно комьюнити, което е много голямо, има адски много проекти за всякакви do-it-yourself неща. Много лесно просто може да се намери информация. И да, това е пример за едно такова ARM устройство, това е Raspberry Pi. Защо да го виртуализираме? Макар да са достъпни тези устройства, все пак струва някъде от порядъка на 30-40 долара, които, ако не си сигурен дали ще свърши работа или не, няма смисъл да ги даваш. Така че от, може би, източноевропейска гледна точка, винаги е хубаво, когато нещо е безплатно. Едно от плюсовете да го виртуализираме е, че не плащаме за никакво устройство. Другия плюс е, че може да създадеш, даже да имаш такова устройство, може да създадеш девелопмент средата върху твоя лаптоп, което ти спестява много в боле с карти, памет, кабели, свичове и всякакви други такива периферии, които трябва да държиш до лаптопа ти, когато го създаваш, което пак отделно спестява пари и най-вече удобство. Третото нещо е, че може да използваме ползите от виртуализацията и най-общо казано, ако искаш да създадеш второ устройство, трето устройство, четвърто устройство, няма нужда да си купуваш това устройство, плюс кабела, плюс паметите за него, да го сетъпваш на ново и така нататък. Просто можеш да дигнеш още една виртуална машина. И е, много е гъвкаво, много е удобно. Отделно ако си прецакате по някаква причина имиджа, което се случва често, просто може да си копирате отново имиджа от някъде. Реално даже има вариант, по който може да използвате един имидж, който е base имидж, и всички промени, които се случват, да се случват във втори имидж. По този начин, ако прецакате нещо, винаги може да си използвате без имиджа, да се върнете отново. И да, може да си, като всяка една виртуална машина, може да и записвате стейта, да връщате на даден стейт. Примерно, ако правите нещо, което не сте сигурни, че ще се получи успешно, може да запишете стейта, да го пробвате, ако се щупи нещо, просто да релоднете машината към предишния стейт. И има един недостатък на цялата тази работа, е, че това все пак са две различни архитектури. И няма как x86 процесора на вашия лаптоп, ако приемем, че вашия лаптоп е x86 архитектура, да изпълнява директно инструкциите на ARM процесора, който виртуализирате, на ARM устройството. Така че в случая се използва един механизъм, който се нарича TCG, който е в Linux основно, и той транслира всяка една инструкция към инструкцията на хост процесора. Има разни оптимизации, има, където се препокриват, но като цяло
резултата е, че не е изцяло перфектно бързо. Това трябва да си има предвид. Първата стъпка от това да създадем цялата система е да се приготвим виртуалните машини. Това е логическото overview на системата, която ще искаме да създадем. Състои се от две виртуални машини, които са свързани двете с един софтуерен бридж, най-общо казвам. Връзките, буквално кабелите, са тап интерфейси. И това всичко ще стои на вашия лаптоп. Там ще живее и там ще се управлява. При да започнем, необходимите неща са единствено да имате Linux базирана хост машина. Може да е лаптоп, може да е настолен компютър, може да е някакъв сървър някъде, инстанс някъде, каквото и да е. Просто трябва да е Linux. Като памет е хубаво да имат колкото повече, разбира се, колкото толкова по-добре, но в общия случай поне 8 гигабайта памет, 20 гигабайта storage и около 30 минути търпение. По принцип нещата стават много бързо, но все пак всяка една машина е различна, може да липсвате някои пакети, може да има някаква промяна, някой път може да отнеме и повече. За да подготвим виртуалните машини, за да подготвим виртуалните машини са необходими няколко неща, които трябва да имаме предварително. Това са имидж на виртуалната машина, което е диск имиджа, там където са ви файлове, файлова система и така нататък. Отделно ни трябва имидж на кърнала, който ще пускаме на нея, с който ще работи виртуалната машина, и init RAM disk image, което е файловата система, която се зарежда в началото в RAM-а. Тя е помощна файлова система, която е в началото, която бутва кърнала. И разбира се, ще ни трябва мрежа, за да мога ги вършим към другите. Това са като логически компоненти в command line-а ни за виртуалната машина. Ще започнем с това как да създадем такъв имидж. В началото, в смисъл, ще използваме, то не в началото, реално за да виртуализираме ARM машината, ще използваме Kemo, което е един проект, който е в Linux, той е open source проект, и той предлага различен набор от инструменти за създаване на имиджи, за управление на виртуални машини и така нататък. В случая ще използваме Kemo Image, за да създадем един 10 гигабайтов имидж, който е с разширение QKL2. Няма значение как се го кръстите, това си е ваше желание. Да създаваме имиджера. След това трябва да го монтираме, за да може да работим с него, защото той в момента е празен имидж, няма нищо в него. Използваме MBD модула, с който монтираме QKL имиджа. След това трябва да създадем partition на него имидж. Затова използваме FDisk. След това трябва да форматираме този partition и да създадем файлова система на него, на която ще сложим реално Linux файловата система. Linux файловата система. След като сме създали този partition и сме го форматирали, монтираме този partition. Не знам дали има нужда по-скоро да ви казвам по всяка една команда точно какво означава. Идеята е по-скоро да добиете някаква обща представа. Накрая на лекцията съм сложил един линк с QR код, в който ще може да отворите един файл в GitHub, на който ги има всичките стъпки описани, с повече коментари, доста по-детайлно е там. Тук съм наблегнал по-скоро на основните неща, през които се минава. След като имаме имиджа създаден, той има в него създаден partition и това е, няма нищо повече в момента. За да създадем файлова система върху него, използваме проект, който се казва Debootstrap. Пак е, мисля, че е open source проект. Предлага един много лесен начин да създадете каквато и да е файлова система. В общия случай има доста поддържащи за повечето архитектури. В случая може да се види, специфицираме, че архитектурата ще е ARM64. Тук е може би хубаво да се каже, че този гайд е както за ARM64, така и за ARM32 архитектури. Какво означава това? Че в общия случай, ако искате да виртуализирате ARM32 устройство, може да използвате същите стъпки, като промените много малко неща. В този линк, който ще споделя, там е написано, там е разделено така, че да хване и двете части, без да се има нужда да мисля точно кое трябва да промените, просто да описам точно командите. Казваме каква архитектура искаме да създадем, какъв релиз, в случая използваме Xenial и на кой mounting point трябва да се инициализира
реално да се дебутстрапне. Нали? Това е такъв жаргон, който се използва за създаването на файлова система. След това, когато този стейдж приключи, това така да се каже първия стейдж, след това трябва да копираме това байнари, което е camelarg64 static. То се използва, когато искаш да пуснеш байнари, което е от различна архитектура, в случая ARM64 архитектура, върху x86. То транслира всяка една инструкция отново на конкретното байнари. Това не е виртуална машина, това просто транслейтва инструкцията на едно байнар към инструкцията за конкретния хост процесор. В случая от ARM64 към x86. Това е необходимо за следващия стейдж от debootstrap процедурата. Та, в случая какво правим? Просто влизаме в... сменяме root, как се казва, root директорията на вече създадения debootstrap, вече създадената debootstrap файлова система и продължаваме с финализирането на debootstrap стейджа. Това малко сложно се обяснява, но като команда е доста лесно, така че... След като това приключи, вече имаме създадена Linux файлова система, която е XML базирана. Има нужда от това да се направят допълнителни ръчни конфигурации от типа на да се добавят листове за Debuggage Manager и така нататък, да се създадат пароли, юзери, да се инсталират пакети за DHCP клиента, за SSH и така нататък. Това са описано в този файл, който ще споделя накрая. Просто е много голямо като код и няма смисъл да се слага в презентация. Та, важното нещо обаче, което трябва да се направи, е да се инсталира кърнела с този init RAM disk image, който ще ни трябва в последствие. Та, в случая това става с apt get, инсталираме кърнела и този имидж. И след това ги вземаме от този имидж и ги връщаме обратно на нашия хост. Това е нужно, защото просто когато пускаме виртуалната машина, трябва тези имиджа да са отделно. Не трябва да са в имиджа, трябва да ги специфицираме отделно. Това ни финализира като цяло създаването на самия ARM имидж. Следващата стъпка, която е четвърта стъпка, е това, което споменах с използването на такъв base image, който просто е имидж, който той не се променя. Той е с някакъв стейт, който е достатъчно добър, да няма нужда да го поставяме наново, ако се счупи. И вече всеки един имидж, който създаваме за всяка една виртуална система, виртуална машина, ще е базиран на него. Така че това е много лесно, също изпестява и място. Защото реално втория имидж е просто overlay над първия. До момента сме създали виртуалния имидж, създали сме файлова система върху него, и сме взели кърнала и init RAM disk имиджите. Остава да създадем мрежата. За да свържим някои виртуални машини, в случая ще използваме Linux kernel bridge и TAP интерфейси. Как се създава това? Доста е лесно в интерес на истината, ако не сте го използвали. Просто си използваме бъркатала пакета. Да, пакет реално. Не, той е част по-голем пакет, но това е байнарито. Просто споменаваме за... специфицираме името на бриджа, който искаме да създадем. В случая се казва Sniffles, бъра Sniffles. След това създаваме TAP интерфейсите, което пак е много лесно. И след това вдигаме тези TAP интерфейси. TAP интерфейси, под TAP интерфейс разбирате просто линк, който свързва виртуалната машина с бриджа. В истинския случай това ще е кабел, който ще ви свърже Raspberry Pi с вашия Switch. Нищо повече, няма нужда да влизаме в детайля. Следващата стъпка е да съберем тези неща, защото в момента те са отделно. Имаме един бридж и два TAP интерфейса в случая. За да ги съберем заедно е буквално да пъхнем кабел в бриджа, което става с тази команда. Добавяме двата TAP интерфейса и на следващата стъпка буквално си включваме Switch-а, даваме му IP адрес и като цяло е доста просто, няма нищо сложно в това. До момента сме приготвили виртуалната машина, приготвили сме и мрежата, която ще свърже няколко виртуални машини. Нека да ги стартираме. Този слайд може беше малко безмислен.
Това е командата, която се използва за стартиране на виртуалните машини. В случая, за всяка една виртуална машина ще трябва да смените няколко неща. Има го описано в файла, така че може да го видите там. В случая това е за виртуална машина, която е с ID 1. Специфицираме имиджа, който ще използва виртуалната машина. Това е QCAL имиджа, който създахме по-рано. Описваме колко памет ще има тази виртуална машина, какъв процесор ще трябва да емулира хайпервайзера, кой ни е кърнал имиджа, кой ни е RAM диск имиджа. И следващите неща са... Няма нужда да влизате в детали, няма нужда да ги разбирате, просто идеята е, че ще имаме два network девайса. Един е user networking девайс, който ще ви дава реално connectivity-то навън към интернет. И следващия девайс е този, който ще използваме, за да свържем виртуалните машини. Това е мрежата, която ние създадахме по-рано. Там се закачат TAP интерфейсите. И накрая имаме два тези монитори сериал. Това са Telnet портове, на които ще може да се свържем, за да може да достъпим виртуалната машина. На единия порт аксесваме самата виртуална машина, нейния сериен терминал, а на другия порт аксесваме конзолата, която е на Кемо. През нея конзола може да управлявате виртуалната машина. Може да записвате стейта, може да вдигате, да спирате, да мигрирате виртуалната машина на друг хост, ако желаете. Доста тулове има, така да се каже, в него. И да, като цяло това е. След като сме вдигнали виртуалната машина, използваме Telnet клиент, за да се свържем към нея. В случая това е за порт 2001. Когато сме в виртуалната машина, нейните network девайси не са инициализирани по никакъв начин. Така че, за да продължим нататък, трябва да пуснем DHCP клиент на един от интерфейсите. Това е този интерфейс, който е отговорен за юзер нетворкинга или този, през който ще имаме интернет connectivity. Следващия девайс, който трябва да инициализираме, е този девайс, който е за нашата мрежа между виртуалните машини. Това става отново. Слагаме си IP, което е от същата мрежа с бриджа, вдигаме интерфейса и нещо повече. Ако искаме, може да спуснем по принцип DHCP сервер, който да работи на бриджа, и ако пуснем DHCP client на него интерфейс, той ще вземе автоматично IP, но в случая не мисля, че има нужда. Това би трябвало да ни е създало целият сетъп реално. Колкото виртуални машини сме решили да сме ги вдигнали, всичко да е свързано. И вече какво може да правим от тук нататък? Възможностите са неограничени, така да се каже. Има адски много проекти. Днес на цялото ARM community е много богато. Постоянно създават някакви неща. Сега обявиха, че са пуснали следващ модел на Raspberry Pi 4. Така че днес не има адски много проекти. Ако това ви е интересно и ви представлява интерес да си автоматизирате прямо някакви неща вкъщи, например да тествате някакъв IoT продукт или нещо подобно, който имате кода за него, няма нужда да си купувате устройството, а съвсем спокойно може да си го виртуализирате, да си деплойнете вашия код, да го тествате, да видите нещо работи или не ли, и ако вече ви представлява интерес, тогава да си купите това устройство. Може да тествате много различни неща, има адски много проекти, които са за създаване на такъв къстъм инфотеймент система за вашата кола, с Android работи, всякакви неща може да инсталирате, наистина е много удобно. Ако имате също интерес, примерно към някакъв софтуер за оркестрация на контейнери, което е все по-популярно, това също се поддържа от ARM. Аз в случая съм пускал както Docker Swarm, така и Kubernetes. Малко по-късно, в смисъл на следващия слайд ще ви покажа как да пуснете Docker Swarm. Адски лесно е. Так може да се направите някакъв домашен, много лесен клъстър за оркестриране на контейнери. Да, реално всеки проект, който ви хареса, ако е open source, винаги може да решите контрибютвате, което е полезно за вас, запознаете с нови хора. Като цяло е много готино преживяване. Според мен цялото общество е много френдли, наистина богато на много, много, много възможности. На снимките са някои от проекти, които може да направите. Има този, който се е снимал в дясно, който много не се вижда, но това е такъв smart mirror, който може да ви показва разни неща, да се автоматизирате вкъщи. Има различни гейм конзоли. Да, като цяло, наистина много богат избор от проекти.
Това е слайд, който просто показва колко е лесно да си пуснете Docker Swarm Cluster. Инсталирате си Docker на всяка една виртуална машина, избирате си една от тях да е Masternode, инициализирате Docker Swarm Cluster и всяка друга виртуална машина, която ви е останала, просто се добавя към този кластър. Буквално са три команди. Днес не е много, много достъпно. И това е QR кода към целия GIST файл, който е с всички тези команди, които показах по-рано, плюс доста повече, доста по-подробен, доста по-детайлен. И днес не е много лесно. Днес не е... Всички неща са събрани, за да създадете буквално за 30 минути такъв кластър. И това. Надявам се да ви е полезно. Ако има някакви въпроси. Да. Да? Опа. Може да се виртуализираш телефона след това. Той е добре защитен, няма проблем. А има ли вариант за macOS? Ами, ако всичките пакети ги има, да. Сега през Brio, нали, може да се инсталираш повече неща. Не съм го правил в интерес, не съм. Аз съм го правил върху Linux машина. Но... Защото трябва да използваш кемо. Прямо да. VirtualBox няма support за ARM виртуализация. Та... Ако може да се инсталираш кемо, няма проблем. И още един въпрос за превода на инструкциите от ARM към x86. Не съм запознат с пълния набор, но дали всичко е едно към едно или има варианти, в които по заобиколен начин се симулират всички инструкции? Не съм запознат как го имплементират също, но повече неща се съпортват. В смисъл, рядко съм случвал някакви грешки, когато даже съм компилирал неща, които са вътре в виртуалната машина и нямаше проблеми. Ясно. Добре, така, че, да. Бавно, обаче това трябва да се даде, нали, като забележка. Други въпроси? Ами тогава да благодарим на лектора. Ще имате възможност и в паузата да му задавате въпроси.